чакай, още не съм ти казал най-яката част. Дами и господа, вие сте с новия канал на Боби Гън. Отново се връщаш при мен. Аз живея тук. Съседите се оплакват, че скимтиш пред вратата от 2 дни. Моля ви, отворете, студено е! Day 2. Ехо! Тук съм! Отворете, студено е! Топло! Гладен съм! Подробности. Говорих с моите хора и те искат да изиграеш роля в страшен филм. По-страшен от Контролно по математика, от Изненадващ тест по английски. По-страшно от това да ти свършат мобилните данни. Не чак толкова страшно. Той ще е страшен, но ще е страшен филм. И ти, сладурче, ще си звездата. Искам да си представиш, че Алфред Хичкок прави филм на петък 13. Чакай за момент. Ало? Да, бро, ще взема храна. Ясно, пича. Айде, че е малко. Чао. Знам какво си мислиш. Защо на този убиец телефона е розов? Но той не е розов. Той е светъл нюанс на червено. Добре да е розов. Моя на ремонт. Иначе е черен. И е много як. С много як кейс. И е красив. И камерата му е по средата на телефона. 13 мегапикселова и е... Не остави този телефон. Защо не ме питаш за новото мачете? Поръча го в черен мат. Но виж как ще тържи. Хареса ли ти? Не ме ли чу? Влача го по ламината, докато идвах. По новия ламинат? Да. По новия ламинат, който майка ми избра? Да. Борисе, кой надраска ламината? Ето, вземи мачетето. Преди да ми откажеш и да ми кажеш, че имаш контролно по математика, знай, че съм говорил с учителката ти и вече няма да влизаш в часовете. Какво си казал? Да го приемам ли за отказ? Мама ми каза, че ако оправя ламината до другата седмица, ще мога да снимам други клипове. Затова през това време абонирайте за канала в Instagram, за канала в Facebook и за канала в YouTube. И дайте лайк!